Надявам се днешния ден да бъде интересен за вас. След кратки изказвания от господин Светозар Караджов, председател на управителния съвет на Амилон България, Пиер Кристоф Дюпре, президент на ADM за Европа, Близък Исток и Африка, доктор Валентин Василев, кмет на община Разград, негово правосвидетелство Ерик Рубин, посланик на САЩ България и господин Бойко Борисов, министър-председател на Република България, всички заповядайте на церемония, за да дадем начало на разширяването на завода в Разград. Първо се обръщам към работниците да сте ни живи и здрави, защото това, което каза директора, да няма аварии в една толкова сложна технологична среда, това е най-важното. И дай Боже да са и по-високи заплатите и доходите. Обръщам се към моя приятел Пиер, да имат и това предвид. Разбира се, кмета пропусна доста неща, защото като си спомням от базата на Лудогорец, трибуни, не, с гюнаи правиме ремонт на джамията сега и доста други неща. Но кметовете са късопаметни, когато става въпрос за подкрепа. А когато минахме на предизборна кампания от тук и от тук отивахме в Търговище, тогава им казах, след една година този път ще е друг. И мисля, че който е минал днес, като дойдох по него, мисля, че е така. Първо искам да поздравя министъра на земеделието. И ако не знаете, да знаете. Над 2 милиарда и 700 милиона лева държавата дотира българското земеделие, за да я има царевица, за да ги има заводите, за да ги има работните места. На посланника, като го видях днеска, му казах, почвам вече да ви се радвам. Защото години наред инвестициите в България, тогава много се тупаха в гърдите моите предшественици, че имало инвестиции. Ама я погледнете какви бяха инвестициите. В вериги, в банки, в ЕРП-та и парите изтичаха от България. Сега този завод, над 200 милиона лева тази инвестиция, затова сте добре дошли. Принадената стойност остава в България. Си речи имаме една добра спойка между инвеститори и държавата, това, което сме направили в сферата на селското стопанство. И колегите, и местната власт, и правителството имаше доста съпротива, но направихме необходимото тази инвестиция. Тя в рамките на 2 години ще се строи бързо и поетапно, така че да се развие добре. Самите инвеститори, понеже Пиер може да забрави да го каже, но много по-добрата инфраструктура, която изградихме и изграждаме в България, кара да се влагат тези стотици милиони вече от инвеститорите в България. В истинска реална икономика. В истински заводи с работници, с производство, за да сме сигурни, че когато спрат фондовете, икономиката вече ще е в състояние да поддържа държавата с необходимия икономически растеж. Белокопитово Търговище, трите лота са стартирани, така че ще имате пристанище Варна. Няма само Шумен да е близко до морето. Така че в рамките на 2 години това ще се случи. От Ябланица до Ловеч строят в момента. Така че се надявам скоро на Търново, в рамките на няколко години, да се съберем. Това е изключително важно. И когато си говорихме с моя приятел Пиер, от тази стока, това, което вие произвеждате тук, отива главно по пазарите на Балканите и на Европа. Коридор номер 8, Скопие, Тирана, София, Търговище. Коридор номер 10 е София, Белград. Оттам Будапешта вдясно, Братислава или направо Загреб, Любляна, Австрия, където отива основната част от продукцията. И коридор номер 4 е Солун, София, Видин, Будапешта. Какво повече искат инвеститорите от нас? И това в рамките на няколко години ще стане. Аз съжалявам, че няма да мога да видя този квартал Орел, защото не сме ходили, но бая пари ми взеха за него. Доналд Туз ме чака в Скопие 3,5 и все пак още магистралата до Скопие не е готова и трябва да тръгнем. Така че поздравявам инвеститорите, поздравявам местната власт и най-вече вие
защото без вас нищо не може да се случи. Работниците, които творите и дигате брутния вътрешен продукт.